Най-сетне Сърбия обяви война на Турция. Хъшовете добихме крила и горяхме от нетърпение да тръгнем по-скоро, от страх да не се спечелят всичките победи преди нашето пристигане. При известието за войната всички ги обхвана радостно безумие и се хвърлиха в неизвестността, за да послужат на делото за освобождението на отечеството, където въстанието бе избухнало, където Ботев вече се биеше със своите момчета. Дойде времето на самопожертвованията, защото от великите страдания изникват великите героизми. Всякакви българи, градинари, тухлари, бакали, работници из всичките краища на Румъния продадоха, оставиха, подариха, унищожиха всичко, що съставляваше имота им, за да не милеят за друго, освен за България. Както направиха едно време македонците на Александър Велики, като запалиха корабите си на азиатския бряг, за да не мислят вече за връщане назад. Весело време настана.